оформяне на интериор. Винаги е важно при нанасене на такъв тип продукти, които са компонент от полимерна дисперсия заедно с естествени камъни и са изключително устойчиви във времето по отношение на цвета и на структурата, да се разбъркват бавно, за да може да няма вкарване на въздух допълнително в самата система преди нанасене. Ето сега ще започнем нанасенето на този тип мазилка, която се нарича мозаична мазилка, която е съставена от естествени камъни и дисперсия и допълнителни изпълнители, която има няколко основни предимства, сравнено с традиционните мазилки в цвят. Първо, поради причината, че цвета се придава от естествено оцветени камъни, тя е много устойчива във времето и не променя цвета си. Второто нещо е, че тя е изключително водоотблъскваща и много, много високо устойчива на механични натварвания. Това е причината това да е предпочитания завършек на фасадата в цокълната област, където имаме точно този тип натварвания. При случайно преминаване може да бъде подложена на механично натварване и обилно мокрене. Характерно нещо за този тип продукти е, че както забелязвате, при полагането има пастата, която е в млечно бял цвят. При изсъхването на продукта придобива прозрачен цвят, т.е. не е прозрачен цвят, а става прозрачна и остава цветът на самата, остава отдолу цветът на камъните. Т.е. тази мазилка с изсъхването придобива естествения си вид, този, който клиента си е избрал на самата мостра с цветовете. Друго нещо, което е съществено за този тип материали, е не трябва да се полагат на хоризонтални повърхности, тъй като т.е. винаги трябва да бъде на стена или под някакъв наклон, за да може водата да се оттича спокойно. Не трябва да има възможност водата да се събира върху, да е под постоянно водно натоварване, така да се каже. Друго нещо, което е много важно за този тип мазилки, е за разлика от стандартните фасадни мазилки, които са в цвят, те се нанасят буквално при нанасянето на материала. Дебелината се определя от най-голямата зърнометрия на самия камък. И при нанасянето с маламашката се престъргва материала и се нанася с тази дебелина, докато тук трябва да е малко по-дебел. Тоест, ето тук, ако виждате, колегата се нанася като шпакловка. Като целта е да се постигне равна повърхност, в която с маламашката камъчета да могат да бъдат притиснати в леглото на слоя на самата мазилка и повърхността да е равна. Тъй като тук това, което нямаме структуриране. Имаме заравняване с маламашката до постигане на равномерна хомогенна повърхност. Ето, който иска, заповядайте тук да видите близо до материала, който иска да го пипне, също така, който иска може да се престраши и да с маламашка да го пробва, за да види, че е изключително лесен за нанасяне.